Хей, хей! Здравейте, Бока семейство! Добре дошли в моя канал. Аз съм Мана от Анас Холсъм Бока Лайф или Вегана, както вече ви казах, това е новия ми прякор. Благодаря ви, че сте тук и ако за първи път сте тук, се надявам да намерите полезно и вдъхновяващо съдържание, което да ви донесе допълнителна стойност. Ако е така, моля натиснете бутона абонирай се, тъй като е изключително важно за мен. Доста хора се спират на моите видеа, гледат ги, коментират, поставят страхотен отзив, но така и не се абонират за канала ми. А за мен е наистина много важно, така че моля ви, ако в момента още не сте абонирани за канала ми, натиснете subscribe бутона долу в ваше дясно, както и камбанката, която ще ви оповестява винаги с известие, когато имам ново видео в моя канал. Така да продължаваме към днешното видео. В днешното видео съм ви подготвила 3 страхотни идеи за бързи и лесни вечери, които можете да си приготвите за делничните вечери, когато нямате много време и желание да мислите нещо по-специално и различно тепърва. Ще ви покажа как да си направите домашна паста, след което с нея ще приготвим невероятно болонезе с леща, да, и също така ще ви покажа как да направите веган окономияки, което е японско традиционно ястие, което е изключително вкусно и аз го обожавам. Става буквално за 10 минути, плюс 10 минути приготовления, общо 20 минути. А последното ястие, което ще ви покажа, с текове от целина, които ще гарнираме с вкусен розов хумус. Така че останете до края и гледайте, защото имам и невероятна изненада за вас. Може би трябваше да започна оттам. Окей, както изподелих в предното видео за веган чурусите, линквам го тук горе. Ако още не сте го гледали, направихме 3000 последователи в YouTube, което е повод за giveaway. Така че аз днес правя една страхотна раздаванка благодарение на моите приятели от BNK Alliance, които бяха така щедри да ми изпратят веган вина, които да тествам. BNK Alliance ще подарят на един от вас бутилка чудесно бяло вино, което е от 2018 година реколта, френско. Дошло до България благодарение на BNK Alliance, за да достигне до един от вас. Така че останете до края и гледайте внимателно. За приготвянето на нашата домашна паста ще използвам 300 грама бяло брашно. Аз харесвам това на Екосем, тъй като е смляно на каменна мелница. Добавяме малко от приготвената предварително вода, като ние изсипваме цялата. Добавяме зехтина, солта и щипка куркума за цвят, след което с помощта на вилица започваме да разбъркваме внимателно. Ако е необходимо, доливаме от останалата вода, разбъркваме с вилицата, след което започваме да размачкваме тестото около 5-10 минути с ръце. В началото то ще бъде доста сухо и роливо, не се притеснявайте, това ще се промени в последствие, но можете да добавите още малко вода. Връщаме тестото в купата и го закриваме с влажна кърпа и го оставяме за 20 минути да почива, след което изваждаме и разполовяваме полученото тесто. Оставяме си едната половинка на плота, другата връщаме в купата и отново покриваме с влажна кърпа. Напрашняваме си плота, след което започваме да разточваме половината от тестото за пастата, като трябва да сте търпеливи. Може би ще трябва да приложите и малко сила, ако нямате специалната машина за правене на паста, тъй като тестото е доста жилаво и се изисква упоритост и сила в ръцете, но не се притеснявайте, щом аз се справих с моите китки, които редовно ме болят, няма да имате проблем. Трябва да го направите наистина тънко. Наистина тънко. Ето толкова тънко. Почти прозрачно. След което започваме да оформяме нашата паста. Аз използвам ето тази удобна резачка, която по принцип е за пица, но и открих и това приложение. Започваме да си оформяме еднакви правоъгълни форми, след което започваме да навиваме от единия край. За мен това е най-лесният начин. Има и още един начин, който ще ви покажа след малко. То е първо да навием
вече разтеленото тесто в тази посока, след което да го нарежем на еднакви форми, около 5 мм. И всяко едно получено парченце го разтиламе и ето това е крайният резултат. Имаме си прясна паста. В нагорещен тиган загрявам зехтин и добавям предварително нарязан лук и чесън. Добавям и морковче, целина, разбърквам, след което добавям розмарин, босилек, кимион, отново разбърквам, гъби. В друг съд си загрявам вода с малко сол. Връщам се към нашето болонезе, добавих сол и доматено пюре. Ето така изглежда, когато е готово. Изсипвам предварително сварена леща, разбърквам. През това време водата ни трябва да е загряла, да ври. Добавям пастата и започвам да варя. Около 5 минути, мисля, че са достатъчни, но все пак проверявайте. След като е готова, изсипвам при нашето рагу, разбърквам хубаво, след което сме готови да сервираме. Ще се насладя на своята домашно приготвена паста болонезе с малко пармезан отгоре, който е веган, между другото. Приготвя се от кашу и хранителна мая, които се разбиват в блендер. Докато си сипвам от тази вкусна паста, искам да ви разкажа малко повече за днешния спонсор на видеото ми. Това са BNK Wines. BNK Wines са вносител на висококачествени френски и италиански вина от най-добрите изби в споменатите вече околия на света. Като те направиха специална селекция от веган вина за мен, съответно аз ще си сипя днес това страхотно мерло Натур Пенин, което си подхожда чудесно с вкуса на моето веган болонезе и също така в следващите рецепти ще ви покажа други две вина, които са веган, отново от BNK Wines, които ми изпратиха специална веган селекция. За направата на нашето веган окономияки започваме с настъргването на един голям картоф, който поставяме в голяма купа. Добавям тапиока към него и започвам да разбърквам. Този картоф ще освободи нешестето си и ще направи страхотна реакция с тапиоката, която ще замести яйцето в нашето окономияки. През това време си нарязваме лук, който е пресен, китайско зеле, отново нарязвам на ситно, след което нарязваме гъбки по този начин, трябва да ги наситним доста. Ето така е чудесно. Подготвям си ги в отделна купичка. След това си подготвям и джинджифил, който нарязвам също на много ситно. Пресен джинджифил, около 2-3 см е това парче. Няма как да се разминем и без чесън, когато говорим за азиатска кухня. Джинджифил и чесън са една от любимите комбинации, които са свързани с традиционната азиатска кухня. Добавям малко сол към вече смесените тапиока и картоф. Добавям брашно от телда и черен пипер. Разбърквам хубаво и започвам да изсипвам зеленчуците от купичките, в които ги бях подготвила предварително, следната последователност. Разбърквам, за да спадне малко обема на зеленцето. Добавям зехтин и водичка. За мен е по-лесно да намачкам с ръка, защото така се обединяват по-лесно съставките. В нагорещен тиган сипвам зехтин. След което изсипвам половината от получената смес за окономияки в много нагорещения вече зехтин. И започвам да си оформям нещо като палачинка, която е зеленчукова. През това време приготвям окономияки соса с доматено пюре, соев сос, чили, кленов сироп,
разбърквам и оставям на страна. От едната страна окономякито вече трябва да се е запържило, след което внимателно ще го обърна с помощта на тази чиния и от другата страна. Необходимо е да направя лек трик, за да се получи това, без да се разпадне, тъй като не използваме яйце, но не е трудно. Оставям и от другата страна, след което прехвърлям в чиния, както виждате, вече съм направила още едно и започвам да мажа с приготвения предварително окономияки сос. След това, ето по този начин, ще направим характерната за ястието шарка, използвайки майонеза. А това тук е домашен кокосов бекон, за който ще ви покажа рецептата малко по-късно в следващото видео от поредицата ни Веганизирай това. Няма как да не поръсим и с малко пресен лук. Това ястие си акомпанира чудесно с вин Далсаче, отново от V&K Wines, което е изключително нежно и приятно ефирно бяло вино, което си гарнира чудесно по принцип с риба, но да кажем, че окономиякито принципно се приготвя с риба и също мисля, че си подхожда чудесно с азиатските вкусове. Да ви е сладко! Останете до края на видеото, защото накрая имам изненада за вас. Ще зарадвам един от вас с специален подарък от V&K Wines. За направата на нашите стекове от целина започваме с обелването на една голяма глава целина. След това започваме да я филетираме по този начин, като я нарязваме на долу-горе дебелина 1 см шайбата. След което поливам с малко зехтин, от всяка страна намазвам с пръсти, така ми е по-удобно. След което започвам да подправям само от едната страна с сол, червен пушен пипер. Вие можете да използвате и обикновен, малко черен пипер. И след това в загрят тиган ги поставям от страната, която съм подправила. А от другата страна сега ще ми е по-удобно да ги подправя, без да цапам съда, в който съм ги подправила. Съответно, дъската ми за рязане. Обръщам ги и трябва да ги запечатаме за около 2 минути, след което ги поставяме в тава заедно с едно цвекло и прибираме във фурната за около 20 минути, докато се изпекат. През това време ще си подготвя салатката, с която ще гарнирам нашите стекова целина. Приготвям си чери доматки, айсберг и маруля. Съответно си подготвих и лимон. Нарязвам си малко пресен лук за салатката. След което ще приготвя розовия хумус. В блендър сипвам нахут, вече изпеченото цвекло, скилитка чесън, сусамов тахан, лимоновия сок от разполовените лимони, малко сол, малко кимьон и зехтин. Всичко това блендирам до получаването на ето тази чудесна розова хомогенна смес, нашия страхотен хумус, и сипвам в стъклена кутия. Може да се съхранява до седмица в хладилника. И е време да плетнем нашето гурме ястие. Това вкусно ястие ще си акомпанира чудесно с бяло вино Sauvignon Choupette, което е чудесно бяло вино от реколта 2018. Има елегантен аромат с деликатни флорални нотки, придружени от екзотични плодови аромати и цитрусови нотки. Отличен е като аперитив и си пасва идеално с различни зеленчукови ястия, което според мен е чудесен избор за този деликатес, който приготвихме току-що. Да ви е сладко, на здраве! Благодаря ви, че останахте до края и се надявам тази изненада да ви е харесала. Условието е кратко, точно и ясно. Трябва да оставите коментар отдолу, да напишете кое е любимото ви от предложените ястия, кое бихте опитали първо и да се абонирате за канала ми. Задължително. Също така може да дадете и лайк на видеото. Само ако не ви е проблем. Ще оставя подробности долу в описанието точно кога ще изтегля победителя, така че останете на линия в едно от следващите видеа, ще си чуя някой името. А също така може да се включите и от Instagram, ако случайно ме следвате в Instagram, ваше ме следвате тук. Мисля, че е време да поправим тази грешка. Ако вие искате да си поръчате вино от V&K Wines, оставям линкове отдолу. Може би е добра идея да се консултирате с тях предварително, да ви подготвят една селекция от веган вина, която да ви предложат и съответно вие да изберете от нея. Мисля, че имаш опция
кашон, който можете да поръчате с микс от вина. Като цяло можете да опишете в допълнителното описание към поръчката, че желатите да са изцяло веган. А защо вината не са веган накратко? Защото за да се избистрят и да се предложат в търговския вид, в който ние ги виждаме в магазина, с тази бистра на цвят течност в бутилката, е необходимо да се използват различни агенти, като казеин, като млечна киселина, а също така се използва и белтък, понякога за червените вина, пък за да се стане по-гъст и плътен самото вино, за да стане по-гъсто и по-плътно, се използва желатин, което също не е веган, знаете, все пак, да. За мен няма много голяма логика, но слава богу, нещата се развиват и все повече вина започват да предлагат и веган версии. Така че, благодаря ви още веднъж, че гледахте. Надявам се, че това видео ви е дало страхотни идеи за здравословни, бързи, лесни веган вечери, които си подхождат с бутилка веган вино. И можете да приготвите за себе си и за хората, които обичате през седмицата. Всички рецепти подробно описани са отдолу в описанието към всяко едно ястие, така че не се колебайте да посетите блога ми и да ги приготвите още тази седмица. Това е всичко, благодаря ви още веднъж и успех на всички! Надявам се, че скоро ще станем и 4000, за да има нов giveaway, така че споделяйте на воля канала ми и се надявам да достигна до повече хора, които се интересуват от този начин на живот и така. Благодаря ви още веднъж, предстоят много изненади, останете на линия, още следващото видео ще ви шокирам, така че stay tuned, предстоят страхотни седмици на изненади. Благодаря ви още веднъж, че бяхте тук и ще се видим в следващия клип.